И здравейте хора, аз съм Еслев и добре дошли в последния, надявам се, епизод на Call of Duty World of War. Това се пада 8 поред и остават 2 мисии от играта, така че ще ги минем сега. Ме интересува колко ще е дълго видеото. Искам вече го качвам. Намислил съм и вече и другото видео, аз даже съм го снимал другото видео, което ще е. Та няма да е поред, спокойно, малко ги наманава. Така, вече го оправихме. Да, не, последния епизод ще го оставя да седи да си гледам. Това са едни кадрове, войната мисля, че по-очевидно. Каламе в Бърнен сме. 30 април. 45-та година. 1945-та. Да, свърши. Сърцето на Райха. Изкараха ни от метрото, там дето са навъни последния път. 6 епизод дето. Оче видимай сме да дава. Черно. Writing about this war or fighting it? No one will ever read this. Никой няма го прочете това. Вика как ще... Така, казаха му... О, дай ми пуша, бе. Казаха му, че никой няма го прочете това. Как ще повинта война с писане за нея или с битка. О, имам. Не знам, ама с пуши 41. Кричим. Има обесник. Уши, те вече ме почнаха. Да, Call of Duty World of War, играта на Throwing Grenade Simulator. Ема. Музиката капва на по-яка от всичко само това бъде да някога. Мама. Хич не е умно да се криш зад маса, ама играта що ми позволя. Правим го по стария велик начин. Ще ми продължите? О, ето 40-ка. Сега ще събера. Не бе! Фали гранат! Иска да я взема. Още не е гръмна граната, пъзица е резонал.
go! Чай да събера патроните, бе. По-остана от Берлин. Нищо. You wait for the signal! It is almost over! Today is the day of our glorious... Извинете, свейска метка, просто лампата е имало. Трябва да е така да стана. Че го псъпо през стената, но пак е по-добре от минали пътищата преди. Но по-зледни. Те тази песен започва рунд на... започва рундът на зомби. Зомби мини-игра. Това не е мини-играта си е... Като... Ще играем и нея някой ден. Дай ми. Повече патрони никой не са предизвишват. Всъщност. Моля да ти докажи и да ми прекъсваш. Абе, не давам своите сега за война, не ми взимайте думата. Моля. Знам, че преди мен... Всъщност. Само мога да го тръвиш директно да не хвърля. Да хвърля в пърлям. И резам в читя граната, в нас ли я пърля? Пак се върна. Малко ги наспамим. Така да видяхме, това не беше много добра идея. Как се разбива? Само така не му казва. Как се лаш? Боже. Ой. Деко, айде. Как ще да ти чуем от там? Така, като ти пълят граната и ще почнеш да бягаш. Не бе. Крайна сметка не го натисна. Ще те са до ласта, как ми ги стрелят тези? Аз мога да не... Тук много да не. Май сме сигурен съм. Пътя не ми е от... Но е път, който мога да взема. Там къщата, защото това не е къщата. Там по стройката трябва да влезна.
Е, така се минава. А колко се спомням, Дора имаше нещо, което много ще ми хареса. И не, ей го бе. О, моите мучи. Тежкият снайпер. Вече какво станало просто това мъч. И как? Аз като не бях стабилен, по-точно бях от това нещо. Главата му фракна. Е, се наблизко. Мога просто се клона. Как е фалиха граната тук? Значи, умря. Да не, че много заслужават. Чакай, искам да пръсна една глава. И ми го взех. Аре бе! Не съм да правя неща, които съм правил милион пъти в тази поредица. Не знам, що изкарах снайпер от близко. Кой ма стреля? Бягай. Ето кървенето. Да спрем кървенето от мъж. Да, брат, няма да стрелят. Еди си, кой ма плаши по мене? Не персите май трябва да смъгна. Не знам какво трябва да свалим, но граната ще ме сваля, ако не съм мърнал тук. Добре. Брат, мръни, моля. Чернов! Виж как хвърли знамето. Да спаси държавата, май. Някой трябва да го прочита това. Трябва да го прочита. Най сам. Колко заслужаваш това, да. Айде. Това е последната мисия. Надявам се да ви хареса около поедица. Нека се припомня какво сме правили. When the flag of our motherland flies atop the Reichstag, all of Berlin will know that the evil of the fascist Reich has been wiped from the face of the earth. Не беше кой знае нещо. April 30th, 1945. When he first spoke of Dmitri, Reznov told tales of a hero. Someone we should all aspire to be like. His bravery on the battlefield is beyond question, but he has also shown mercy amidst the brutality of the Red Army. He is indeed a hero. Ето го добрия край, за който го говорих, затова правих доста неща определени през поредицата. Това, което е, че дневника на Чернов пише, че ние, Димитър, сме наистина герои. Защото заради нашата милост и храброст и така нататък. Ти пушчи това? Да, някакъв папа врат. Не мисля, че съм отстрел. Не бях аз.
Аз не държа този пистолет. Това направо така. Бе, това даже не знаеш, че се крие тука. Дайте ми снайпера, бе. Ще видим какво ще направим, да, но... Няма така мил, сап. Няма така мил. Ui, se toma un saco hacia ekrana. Не знам къде сме ги сваляме. Те го свалиха. Затова не мога да се купи. Къде ма стреляте? Това път не може да се прекачи. No. Как ти си мъртъв, бе? Бах ти курьерни карап. Се запала. Абе, тай не това малко. И другото, вижте, те имат превръзки на краката на всичко, защото тук последните дни Берлин вече използват всякакви армии наранени, дори да се пак ги пращат на фронт. Така че да, як детайл. Резонов, стреляй по тях, бе! Аз имам пушчето, бе. Може да ги сваля всичките. Не трябва за патрони. Да, ще ви ограбя сега за патрони всички. Дай, пич, можеш. Как настъпа главата. Искаш помощ? Той пак че железли. Аз съм сигурен съм, че не му трябваше толкова много точно. Или той да лоупейна през стената, през вратата. Просто той има повече патрони. Ще ги отпаза. Това не е посветено да е било. Бум, кетчуп. Бум, пак. Добре, те да рече, ще стрелям.
Той ще си да реши оръжието като протика. Аре! Нещо последни нещо, не само късметър. Цялото на полицията. Отлични бях в тази част. Сега. Нещо не се получава. По снайпера докато му го даде, аз ще го хвърля и лесно. Не съм пъгна мисията. Защото те от татък трябва да иска. През цялото време. Да, толкова е лесен dual jet. И аз пак съм... се занимавам с други работи. Губих ни 2 минути с това. Дори не знае, че съм по огън врагачка. Абе, чакай, човек не мога да говоря не с това. Някой да видя човека с на врагачката. Фи, как падна. Толкова близо беше. Чуваме химна. Може би. Имал нещо много модерни тактика, знаеш за времето. Сложи го тук. Идвам, бутам, давай! Бутам. Да, я разъмъл пута. Е тук, бяга. Вече мога да бягам. Явол! Браво на мене. Ой, това е много.
Отидели сме до покрива. Давай! А, това са наши. Трябва да спра. Наши. Така че не харесвам комунистите. Дай, това мисията и сега ще ми кълне. Няма удари, нали? Че даже не изпълня. И те на нас гранати хвърлят. Трябва да абсурд. Трябва да потичам. Тук не е много приятно. Не мога да минам. Да, и сме. Чара. Добре да е. Дай. Добре ли се? Изглежда още. Изглеждаш още жив. А, трябва да взема знамето. Давай! Да. Това е. Сметам се. О, не! Селихме. Влезено в видео с мачетото. Къде падна? Влезено в лайер. Да, мога. Нека се рано. Да, така. Ще се трябва да може. Добре. Да. As long as you live, the heart of this army can never be broken. Докато съм жив, сърцето на тази армия няма да се посвежда. Като герой може да се върнем в си. Айзенхауър. Че силите на Германия са се предали на Обединените нации. Аз сега за Хирошима, бе. Това са кадър. На самолета, дето ще пуснах. Хирошима. Мисля, че не съм сигурен. Спре? Да. Атомните бомби на Хирошима и Нагасаки. И нали след това Японската империя се продава и така свърши Втора световна война.
that from this solemn occasion, a better world shall emerge out of the blood and carnage of the past. A world founded upon faith and understanding. Give man and the fulfillment of his most cherished wish of freedom, tolerance, and justice. 60 милиона души са изгубили живота си заради стомата стома. Те сега са с 80 милиона са открили, че са били. Най-смъртоносният конфликт в човешката история. Те може да се още повече с 100 милиона, знаели са. И така свърши играта. Но да ви харесал видеото хора, това беше от мен и от тази поредица. Чао, чао! Що го изкарпна?